Цугарев, то, което се случи с СДС и с Синята коалиция по-точно, как оценяват? Добре ли, зле ли за традиционната десница? Разбира се, никой не може да се радва на изчезването на традиционната десница, тъй като според мен перспективата от това скарване е именно такава. А от друга страна, не е случайно, че се колебяхте между СДС и Синята коалиция, тъй като те са най-също нещо. А всъщност това разделяне, отделянето на Иван Костов, правенето на нова партия с опит да бъдат прехвърлени всички негативи от неговото управление върху старото СДС и то да се появи, така да се каже, в нов образ. Това е всъщност основният грях, който попречи да по някакъв начин да продължи да се развива Съюза на демократичните сили. Още по-назад, ако се върнем, обаче всъщност реалното прекъсване на шансовете да се реализира това, заради което беше създаден СДС, беше появата на Симеон Сакскобургготски и загубата на изборите през 2001 година. От тогава до сега такът непрекъснато и само загуби. За да се стигне до ситуация, в която Синята коалиция се бори преди всичко за оцеляване. Тя няма мощта да развие това, за което беше създаден СДС. Добре, че това е по-скоро края на агонията. Края на агонията ли е това, според вас? Да. Тоест края на десницата. Вижте, няма празно място. Новата десница вече се прави, само дето не е съвсем истинска. Кога бете предвид? Борисов или Кунева? Имам предвид преди всичко Мглена Кунева, защото Борисов е отдавна на терена, така че това не се прави сега. Но идеята, че една нова дясна гражданска партия ще бъде направена от кадър на тройната коалиция, нещо, което не би ме привлякло особено. И казвате, че и това е факт, че проблемите започва с идването на царя, но кого да видим, царя ли или просто СДС не намери подхода на този проблем? Ами вижте, според мен отговорът е комплексен. От една страна царя разруши политическата система, която съществуваше до тогава и от него нататък на практика всичко е запродано в политиката, извадено на сергията. От друга страна СДС не успя да отговори на очакванията на своите избиратели. А когато имах цялата власт в ръцете си, те не направиха всичко, което можеше да бъде направено. И направиха много неща, които не се очакваха от тях, които биха били простени, да речем, за БСП, но за СДС в никакъв случай. Точно това премълчаване на тези неща всъщност съсипа СДС. Кой си представяте сега, че би могло да влезе самостоятелно? Костов ли има повече шансове или СДС? Значи, ако трябва да дам някаква рецепта, аз бих казал, че би трябвало не само Мартин Димитров и Костов, но и целите партийни ръководства да си подадат оставка, да се свика учредителен конгрес и да се преформулира тази партия. А с нови послания, с нови хора най-вече и така нататък. Тъй като знам колко невъзможно е това, няма да го интерпретирам. Синята коалиция, разбира се, има повече шансове, но аз си задавам въпроса и какво от това? Тоест, СДС има повече шансове. И какво от това? Синята коалиция беше с 10-15 депутати в Народното събрание и какво направи? През цялото време безпокойството ще влезем ли в следващия парламент? Има ли някакъв смисъл СДС да се съюзява с някакви други по-малки, някои от които извън парламентарни, десни или десноцентристски сили, включително и седмите съвет? Не смятам, че има смисъл. По-скоро ще се повтори печалния опит от президентските избори, където СДС се съюзи с едни такива стари муцуни, които бяха доста виновни за сегашното дередже на дясното. Ако го съвършиме там, той Мартин Димитров само за потажите са ти дошли тогава. Аз точно това казах, че всъщност тази му оставка е твърде закъснява. Той тогава трябваше да си я подаде. Но в СДС има такъв драматичен кадрови дефицит, че аз просто не виждам кой би се появил като убедителен лидер. Примерно идеята това да бъде Румен Христов е меко казано смехотворно. Според вас Иван Костов какво ще стане?
А вероятно също ще потърси някакви коалиционни формули и вероятно ще загреби формулата на, така, на синята коалиция, ще се яви от нейно има, което може да бъде направено, тъй като има и други политически субекти. Но шансовете му за успех са доста малки. Аз винаги съм смятал, че Иван Костов е голям държавник и може би най-добрият пример, който сме имали в... Но той е много слаб политик, той не може да... Облъсква хората. Вижте, никой не отрича това, което не прави по време на неговия мандат. Разбира се, това е единственият момент, в който държавата дръпна напред в реформите, но това, което на него му пречи, е, че разглежда хората като пионки. Може да жертва всеки, стига да отърва на целите му. Тъй, че това е големия проблем при него, просто макиявелистката философия. Вие като човек, който чита живота отдаден на дясната идея, как се чувствате в такава ситуация? Безкрайно неловко. Безкрайно неловко. Просто малко ме е срам от всичко това, което става пред очите ми. Всички тия мишкувания, всички тия предварителни изделки, всички тия увъртания ми действат на нервите и аз не случайно се оттеглих от всякакви активни дейности вече от няколко години насам. А при една такава ситуация като сегашната, не виждате някакви шансове да се върнете, да подемете някаква инициатива? Лично за мен е крайно време хората от моето поколение да се оттеглят. Независимо кой колко е сбъркал, независимо кой какви грехове е натрупал, но политиката в България много бързо изхъбява. След като си бил толкова години в нея, просто влачи зад гърба си едно дълго минало, което те или иначе стресира хората. Много по-добре е да се появят нови млади хора. Има ги, между впрочем ги има повече в ДСБ, отколкото в СДС, но ги има. Именно те трябва да поемат нещата и всички други да се оттеглят в политическа пенсия. Те могат да участват, да дават съвети, да речем, но не да бъдат депутати, не да бъдат партийни лидери или някакви подобни хора.